започна да се говори кои сме ние, каква е нашата идентичност и разпознавайки себе си, да можем да разберем нашето място сред общността. И аз дълбоко вярвам, че ролята на фолклора е точно такава. Да разбереме откъде сме тръгнали, да разбереме на какво сме способни. Защото в фолклора, дори в текстовете на песните, в музиката, може да се проследи развитието ни като хора и като нация. Идеята на това събиране е започна преди дълги години назад. Тук хората са събирали, родови срещи са правили, всеки си имал дърво. И всеки род си е знаел дървото и до речената дата, първата събота неделя от август месец, събират се тук, правят се чевермета. Общо взето, идеята е да се съберат хората, които са излезнали най-вече от селото. В момента сме в село Гела, на поляните над село Гела, където празнуваме поредния 11-ти събор, или така нареченото гайдарско нацирване. Сега, в момента ние сме едни от участниците в конкурсната програма. Свирим от 7-8 годишни. Занимаваме се с това не защото ни е удоволствие, хоби и къде е друга родопска гайда, освен в Родопите. Условията, регламента за участие са да имат бавна и бързи в рамките на 7 минути, така че запълнихме 7 минути с различни песни. Много хора ни питат фактически дали е трудно. Обаче не може да се отговори на този въпрос. Когато имаш мерак, когато ти идва отвътре, когато свириш с душата и сърцето, няма трудно нещо. Истината е, че всеки може да говори, да се стане пред микрофона и да каже някакви приказки, но за малко хората, които могат да въздействат на публиката по този начин, да я вдигнат, да я накарат да играе, да се разплачат от радост. Това е родопската гайда. Ние бъркаме в душата и сърцето. Рила и Пирин са силата, Стара планина е мъдростта, Родопите са любовта. Това са два гайди. Майстор на тези гайди е Костадин Илчев. От него са изработени и мога да ви кажа как се казва. Това е мях. Това прави се от ярешка кожа. Това дългото се нарича ручило, то е баса. И това е гайдуницата, която на практика е най-важната част. С нея се свири, а това е надоялката, откъдето се вкарва въздух. Майдаф оказваше на времето, че гайдата е като жената. На двете вяра да нямаш. Много променя. А пък Бат Петю казва, и на гайда и на жена вяра можеш да имаш, стига да знаеш къде и как да ги пипнеш. Относно носиите, тези са мъжките, специално за Родопския край, в цялата етнографска област, мъжките носии са от тези. Няма различия, ризите са такива, съвсем прости цветове, кафяво, виждате бяла риза с червени шивици, типична българска шивица, по-точно типична родопска шивица. Женските носи вече има специфики, при тях на времето, когато са ходили хората и мъжете, когато са си търсили жена и когато се е довеждали в селото, в което са живеели те, се е познало от кое село или от коя махала е по мендиля, който е носила, по пристилката, която е имала. При женските носи, дори от всяка махала, не всяко село, се е различавала шарката на пристилките. Обаче тук има един мухабет. Вие ли сте леки как дъвчи партал на Шопска наварба? В превод е, виждали сте Штъркел как дъвчи парцал, нали, на Шопската върба, на това дърво.